Otec Nikolaj. Prijdi, Temre. Yeah.
Господа Бога молим. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Прости услышим Святого Евангелия. Мир всем. И духови Твоего. От Матея Святого Евангелия чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Внимаваме, като мина събота на разсъмване, първия ден на седмицата, дойде Мария Магдалина и другата Мария да видят гроба. И ето стана голям трус, защото ангел Господен слезе от небето, пристъпи, отвали камъка от вратата гробни и седеше върху него. Видът му беше като светкавица, а дрехата му бяла като сняг. И пазачите, оплашени от него, се разтрепериха и станаха като мъртви. Ангелът се обърна към жените и им рече: не бойте се, зная, че търсите разпнатия Исуса. Няма го тука, той възкръсна, както беше казал. Дойдете, вижте мястото, дето е лежал Господ. Идете скоро, тълбадете на учениците му, че той възкръсна от мъртвите. И ето преваря ви в Галилея, там ще го видите. Наказах ви, и като излязоха бързо из гроба, те със страх и радост голям се затекоха да обадят на учениците му. А когато отиваха да обадят на учениците му, ето Исус ги срещна и рече: радвайте се! Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Христос воскресе! Воистина воскресе! Христос воскресе! Воистина воскресе! Христос воскресе! Воистина воскресе! Твоето възкресение, Христе Спасителю, ангелите възпяват на небесата. Удостои нас на земята, с чисти сърца да те слави. Възлюбени в Господа, чеда на светата ни богохранима врачанска епархия. През светлото пасхално утро отново насочваме мислите си и отправяме духовния си взор към отваления камък и празния Господен гроб, и заедно с жените мироносици, притихнали от вълнение сърца, ликуваме, чувайки благовестието на ангела Господен. Няма го тука, той възкръсна, както беше казал. Възкръсна тридневен, както всевластен победител, и затова смъртта ридае и адът стене и вика: Христос възкръсна от мъртвите, като със смърт смъртта потъпка и на онези, които са в гробовете, живот дарува. Него Божия Син и Слово, чрез когото всичко бе сътворено, смъртта и адът не можеха да удържат, защото в Него имаше живот. Живот, който всевластно тържествува и който Той дарува и на нас, вярващите в Неговото име, за да имаме и ние живот и да го имаме в изобилие. С тази неизменна вяра и светла надежда за възкресение и вечен живот пребъдваме и днес. И за това радостта ни е пълна, защото възкресението на Христа е залог за възкресението и живота на всеки го от нас. Както сам Той свидетелствува за себе си,
когато каза: Син човечески дойде да подири и да спаси погинало. Нека пасхалната радост и изгрялата в пасхалното утро светла надежда бъдат с нас не само днес, но и във всички дни на нашия земен живот, да ни помагат и да ни укрепяват в миговете и дните на тежки изпитания, каквито преживяваме особено сега в разгара на застигналата ни пандемия. В тези дни, когато радостта ни е примесена с толкова много скръб, нека молим Господаря на живота да помилва и приеме при себе си загубилите неравната битка с болестта и да сторим всичко, което е по силите ни в подкрепа и утеха на страдащите около нас. И нека удовлетворим вярата си в дейна изява на нашата любов към Бога и към ближния, към човека до нас, когото познаваме, но и към онзи, когото не знаем, но на когото можем да помогнем, главно като спазваме стриктно препоръчваните ни от лекарите предписания. Това е начинът, по който в днешната беда ние ще покажем съпричастност към битката за живота, тъй като единственото сигурно средство, с което разполагаме за сега, е временното ни дистанциране един от друг и изолация. Нека не забравяме, че както винаги, така и днес, в битката, която човечеството води с разпространяващата се зараза, ние не сме сами, но с нас е и живодавеца Бог, който винаги е на страната на живота. Да знаем, че Той е всеки го от нас, независимо, че в дните на пандемията посрещаме Неговото възкресение, изолирани в домовете си, защото Той вижда, че правим това не от леност или страх, а от любов към ближния. Където и да сме, ние вярваме и знаем, че Неговата благодат се излива щедро над света, укрепвайки всяко вярващо сърце и помагайки ни да преодолеем всяко изпитание, защото като християни ние имаме обещанието на възкресението. Възкресението на Христа, което е свят начатък и залог за възкресението и на всеки го един от нас, в наследяване на Царството, приготвено нам от създание мира. Божията любов и Неговата велика милост да бъдат с нас и в тези дни на изпитания и да ни вдъхновяват още повече по пътя ни към възкресението и вечния живот. Амин. Христос воскресе! Воистина воскресе! Слава Свете, единосущни, животворящи, неразделни Троице, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Христос воскресе из мертвых, смерти Христос воскрес.
изчезае дим, да изчезнат, и ако тая двойството от лица огня. Христос воскресе из мертвих, смерти усмер побра, и сущи во гробе живот дарува. Тако да погибнат грешници от лица Божия, праведници да възвеселят я. Христос воскресе из мертвих, смерти усмер побра, и сущи во гробе живот дарува. Боже, сотвори Господ, возрадуем си и възвеселим си его. Христос воскресе из мертви, смерти усмер побра, и сущи во гробе живот дарува. Слава Отцу и Сину и Святому Духу. Христос воскресе из мертви, смерти усмер побра, и сущи во гробе живот дарува. Ныне и присно и вовеки веков. Амин. Христос воскресе из мертви, смерти усмер побра, и сущи во гробе живот дарува. Христос воскресе из мертви, смерти усмер побра, и сущи во гробе Господу помолимся. Господи помилуй. Освящи мир и спасение душ наших. Господу помолимся. Господи помилуй. Помилуй всего мира, благостояние святых Божьей Церкви и соединение всех. Господу помолимся. Господи помилуй. О святом храме земли твоей, благословенный страхом Божьим входящих вон, Господу помолимся. Господи помилуй. О високо просвещеннейший митрополите нашим Григорием, честным презвитерстве во Христе дьяконстве о всех притчи и людей, Господу помолимся. О благочестивый Христе любивен нашим народе, о Христе любивен нашем воинстве, Господу помолимся. Господи помилуй. Апостата Господу помолимся. Господи помилуй. О граде се всяком граде стране и верую живущи в них, Господу помолимся. Господи земних и временных мирных, Господу помолимся.
спасение их. Господу помолимся, Господи, и помни. О, избавитеся нам от всякой скорби, гнева, беды, нужды. Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владычицу нашу, Богородицу и Преснодеву Марию, со всеми святыми поминовши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим.